Нашия храм е построен през 1931 година в името на светите наши братя, свети Кирил и Методий, учители славянски. През времето, когато бил строен храма и бил осветен, застъпил свещеник Иван Стойчев, който бил от село Камена и дълго години служил, и след това, след него вече дошли и много други свещеници, но между последния свещеник и мене застъпила една пропаст, в които години тук целият район, както виждате, не бил толкова поддържан и сега в момента се коси, поддържа се, но всичко това става след като застъпва МАС или една година, две преди това, и голяма съпричастност към това има кмета на селото, който много помага, и сегашните настоятели, които не оставят църквата, макар и селото да бъде със смесено население, в него да има и роми, и турци, и православни християни. Самите православни християни, заедно с останалата част от другите вероизповедания, някак си помагат взаимно един на друг, и така помагат и на църквата, и по този начин помагат и на Бога. Помагат за преуспяването на нашия боголепен храм, за поддръжката тук на сградите. Едно време не е имало нищо, не е имало подпорна стена, а сега в момента доста неща са се развили, както може да видите. Храма е в перфектно състояние, той се нуждае от съвсем леки, малки ремонти, които занапред в бъдеще с Божията помощ и с помощта на кмета и на всички настоятели и с помощта на дарители, който има желание, може да помогне, за да може да смениме покрива на старата църква на Света Петка, защото имаме още една църква, която е, както казах, в чест построена на светата наша майка Параскева Петка Търновска, и чиято памет честваме на 14 септември. И за това бих помолил, който желае, да помогне на храма. Благословението Господне и Неговата милост да бъдат върху всички вас. Амин. И Паша ще намери. Крадецът дохожда само за да открадне, убие и погуби. Аз дойдох, за да имат живот и да имат в изобилие. Аз съм добрият пастир полага душата си за овците, а наемникът, който не е пастир, комуто овците не са негови, вижда вълка очите, оставя овците и бяга вълкът, разграби и разпръсва овците, наемникът пък бяга, защото е наемник и не го е грижа за овците. Аз съм добрият пастир и познавам моите си, и моите ме познават, както ме познава отеста, и аз познавам отца, и душата си полагам за овците. Имам и други овци, които не са от тая кошара, и тех трябва да приведа, и ще чуят гласа ми, и ще бъдат едно стадо и един пастир. Слава Тебе, Господи, слава Тебе. Богородицу и Мати света, Пресник Божий, величи душа моя, Господи, обрадвайся, дух мой, о Боже, спасе моле, честнейшую херовимни славнейшую, без сравнения серафим, безизвения Бога словорожую, сущую Богородицу, Тя величае, честнейшую херовимни славнейшую, без сравнения
премъдрост прости. Видите, поклонимся и припадем ко Христу. Спасени Сине Божий, возвратили поющий Аллилуйя. Из посланието на святия апостол Павел до евреите чтение. Да внимаваме. Братя, помнете вашите наставници, които са ви преподавали Словото Божие, и като имате пред очите свършиха на техния живот, подражавайте на вярата им. Исус Христос е същия вчера и днес и вовеки. Не се обличайте в разни и чужди учения, защото добре е с благодат да се укрепява сърцето, а не с ястия, от които полза не получиха ония, които ги употребиха. Имаме жертвеник, от който нямат право да ядат ония, които служат на скинията, понеже телата на животните, чиято кръв за очистване на греховете, първосвещеникът внася в светилището се изгаря вън от стана. Затова Исус Христос освети човеците с кръвта си, пострада вън от градските порти, и тъй нека излезем при Него отвън стана, носейки поруганието Му, защото тук нямаме поведен постоянен град, но бъдещия търсим, проче нека чрез Него непрестанно принасяме Богу хвалебна жертва, силещ плод на уста, на устните, които прославят името Му. Благотворителността и щедростта не забравяйте, защото такива жертви са богоугодни Богу. Мир ти читающему. Алилуя, алилуя, алилуя. Премъдрост със смирение да застанем прави, да изслушаме Святото Евангелие. Мир на всички. Духови Твоему. Ще се чете Святото Евангелие от Матея. Слава Тебе, Господи, слава Тебе. Да внимаваме. Рече Господ на учениците си: вие сте светлината на света. Не може се укри град, който стои на връх планина, нито запалят светило и го турят под крина, а на светилникът и светли на всички вкъщи, тъй да светне пред човеците светлината ви, та да видят добрите ви дела и да прославят небесния ваш Отец. Не мислете, че съм дошъл да наруша закона и пророците. Не да наруша съм дошъл, а да изпълня, защото истина ви казвам, докле премине небето и земята, ни една йота или една чертица от закона няма да премине, докато всичко не се сбъдне. И тъй, който наруши една от най-малките тия заповеди, и тъй получи човеците, той най-малък ще се нарече в Царството небесно. А който изпълни и получи, той велик ще се нарече в Царството небесно. Слава Тебе, Господи, слава Тебе. Всех вас, благочестиви и православни християн, да помянет Господ Бог во Царстве Своем, всегда ныне присно и во век и веков. И сколько просвещенечего митрополита
святителя нашего Серафим, и весь священнический властский чин да помолят Господа в Царстве Своем, сей ныне пресно и во веки веков. Ве благочестивый православный Богородский царей, благоверный царицы да помолят Господа в Царстве Своем, сей ныне пресно и во веки веков. Блаженно почивших, осветра нашего Александра Николаевича, паче да поле праве за веру освобождение Отечества нашего, да помолят Господа в Царстве Своем, сей ныне пресно и во веки веков. Блаженно почивших, ездраков наших, Тима Иосифа и Стефани, патриарха Кирилла и Максима, Болгарских, Неврокопских митрополиты, и Ларона Макария, Борису Убиля, Гупимена и Натанаила, да помолят Господа в Царстве Своем, сей ныне пресно и во веки веков. Блаженно почивших и раб своих, грубый протарея, высокий пазитера, стоя рестеле Христоре, желязкой рея, стоящий протарея, Дагория, Славка пазитера, Благой, Благой Иванка, Забеди, Петер Левен, Борислав, Подляко, Герод, Дляко, Константин, Роска, Русица, Борис, Никола, Иван, Обарскева, Стефан, Христович, Георгий, Славчик, Христара, Живко, Калиния, Борис, Том, Штолор, Калиния, Иванка, Васил, Мудрец и Петър, и да помолят Господа в Царстве Своем, сей ныне пресно и во веки веков. Ктитора, украсителя, благоукрасителя, святого храма сего, за дарителите, строителите на този храм и с тези, които те на част от своята лепта за неговото благоустрояване, и вас и сей благочестиви християни, да помолят Господа в Царстве Своем, сей ныне пресно и во веки веков. Сина Божия, единородния, който е роден от Отца преди всички векове, съединява Бог истина над Бог истина, нероден, несътворен, единосъщен с Отца, чрез когото всичко е станало, който заради наш човечество и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплати в Духа Света, Дева Мария и стана човек, и бе разпнат за нас веконта и колата и страда и бе погребан и възкръсна в третия ден според Писанията. И възлезе на небесата и седи дясно на Отца и пак ще дойде със слава да съди живи и мъртви и царството му ще има край. И в Духа Света го Господа животворящия, който от Отца изхожда, комуто се покланяме и славим наравно с Отца и Сина, и който говореше с пророците. В една свята съборна и апостолска църква изповядаме едно кръщение за прощаване на греховете. Чакам възкресение на мъртвите и живот бъдещия век. Амин. Господа да се помоли. Господи, помилуй. Благословен, благословен те, Господи, същаеш на Тео, побай, спасени да по свидостояние Твое, изпълни церкви Твое, съхрани, отсти любъща, благолепие дома Твего, Ти Те, възпослали Божествие Твое, силно остави нас, побаеш на Тя, мир, Твой дар, Твой свещателик от народу нашего, Христовемо воинство, и всемирна земя, всяко идеален благо, всяко дар свише, Господи, Тебе, Отца, Светов и Тебе, слава благодарим, поколение посилаем, Отцу и Син, Световно Духу, ни Христо, и во веки веков. Амин. Владико многомилостиве Господи Исусе Христе, Боже наш, молитвами Всепречистия Владичци нашия, Богородици и Преснодеви Марии, сила честна го и животворяща го креста, престатов честник, небесник, сил безплотник, молитвами честна го славного пророк, предтечи крестители Йоанна, святих славник, всехвалник апостол, святих славник и духоповедник мучеников, преподобник и богоносник, Отец наших и живосветих Отец наших, вселенских великих учителей и святителей, Василия Великого, Григория Богослова и Иоанна Златоустого, и живосветих Отца нашего, Николая, архиепископа Мирликийского чудотворца, и живосветих Отец наших, равноапостолник, славяно-българских просветителей Методия Кирила, и Жифанец Совершаем, и святих учеников и Климента и Новоохридских чудотворцев, Саби Горазда Енгелария, святаго благоверного царя Бориса, преподобного и богоносного Отца нашего Иоанна, постояножителя Рилского чудотворца, и живосветих Отец наших, и Илариона епископа Меглинского, Евтимия патриарха Терновского, и Софрония епископа Врачанского, преподобных и богоносных Отец наших, преподобного Отца нашего Симеона, иже на дивне и горе, Егоже и тоже память совершаем, и всех святых Твоих благоприятно сотвори молитву нашу. Амин. Даруй нам оставление прегрешений наших. Амин. Покри нас кровом крилу Твоею. Амин. Отжени от нас всякого врага и супостата. Амин. Умири нашу жизнь, Господи, помилуй нас и мир Твой, и спаси души наши, яко благ и човеколюбен. Амин. Яко спаса родила
наши. Сам благослови хлеби сия, пшеницу, вино и елей, и умножи сия, бове си семи во всем мире Твоем, и пушащи от них верния освети. Яко Ти си благословляя, освещая всяческия Христе Боже наш, и Тебе слава усиваем, с обезначалным Твоим Отцем и си светим и благим и животворящим Твоим Духом, нине и присно, и во веки веков. Амин. Богати унищаша и закаша, взискающий же Господа, не лишатся всякого блага. Обични в Господа, брати и сестри, в историята на всеки народ има личности и събития, определящи столетия наред неговия път и неговият облик сред огромното културно многообразие на човешката цивилизация. За нас, българите, както и за целият български народ, едно от тези събития е безспорно появата и утвърждаването на славянската азбука, заедно с вдъхновената от християнската ни вяра и азбуката на славянската писменост и култура. Също и покръстването във втората половина на 9-то столетие, учредяването на Българската православна църква. Държавата на духа, както справедливо беше нарекал големия руски учен академик Димитрий Лихачов, никога нямаше да бъде възможна без своята писменост и родената с нейна помощ духовна култура. Ако днес можем направо да се гордеем с всепризнатият принос на нашия народ към световната християнска цивилизация, несъмнено ние това дължим на равноапостолите Константин, Кирил, Философ и Методий, на двамата избрани съсъди със Светия Дух, които сам Бог определи и изигра толкова важна роля към просвещаването на нашия народ, да го превърне в люлка на цялата славянска християнска цивилизация. Затова нека в един глас да възпеем и прославим апостолите на славянският род, като всякога потраждаваме на подвига им, като пазим скъпоценностите на тяхното евангелско просветителско дело. Затова в тропара си, който се говори като единоравни на апостолите и учителите в славянските страни, Богомъдрие Кирил и Методий, молете владиката на всички да утвърди славянските народи в православие и единомислие, да умиросвети и да спаси чрез вас нашите души. Честит и благодатен празник на българската славянска писменост! Нека с това нещо да запомним, че ако Бог не беше избрал тези братя, славянски просветители наши, ние сега нямаше да можем нито да се разбираме, нито да общуваме, нито да се молим на Всеподателя Бог на разбираемият наш български език.